И здравейте, добре дошли в нова игра, днес сега играем GT, както винаги. Чайте. Ще започвам нова тема, утре пара казвам, защото внимавайте. Много трудно се вижда. Надявам се, че му предишното видео нещо ми имаше. Ако не мога да направя, съжалявам. Това всъщност е най-съркъсно ниво, не е трудно. Само първи път се пусна музика, друг път ще отключа, за да може да начали за път. No, nie, ci się właśnie prawie nie jest szczególeczka. Dosyć някъде. Да, аз защо игра това ниво? Хареса ми, бъде лесен, като съм най-съркал, защото самото най-съркал се е ужасно. Много ужасно. Това нека да видим как се изглежда нивото. Надявам се надявам се да ми отнеме поне 5-6 видеа. Надявам се да започна стримове от това ниво. Надявам се да не започна стримове от това ниво, защото е много дълго. Не, надявам се да не става това. Да, това ниво не е трудно. Няма фейкове. Всъщност в началото има, да, като играете един път, буквално практики си, вие виждате като напрете. Край е лесно и началото е лесно. Тук е лесно, не знам що му. Да, като не го минем, не знам, сега играем нещо друго, сега играем други нива, сега играем друга игра. Но голямата ми цел е да умея това ниво, за да ви така че мога да играя, защото минали от това ниво няма значение колко видя. Показвам, че мога да играя, просто игра, че съм някакъв, който не може да използва лайва. Не, ти си кажеш, трябва да се държа. Ужасно, наистина. Мога повярвам. Не знам дали сега ми се чува мишката, но ако ми се чува е така едно добре, защото може да чувате, че не е някой друг да минава. Наистина. Много хора не знам, някои хора си помисли, че аз не го минавам. Не, аз си минавам. Както виждате. Няма да ми виждате, но ето, сега може да ви кажа, че аз минавам. Като отида ето го. Това е. Това да. Нека да се върнем. Да го играем. Ето го минем. Това е просто. Минем ли го? Започваме да играем някакво друго ниво. Имам вече no. F5 Multiply, защото ми е 60%. И то не е трудно. Мисля, че даже това е по-трудно от F5 Multiply. Това да. Сега, ако искате другото видео да се покажа как съм, да се покажа другото видео как играя. Малко от това ниво. Това да. Не, ще може да изкърташ и нанги за другото също, защото по него съм 15%, ама няма да мога да си находи много повече, защото не това е добро анимирано ниво, колкото по-анимирано, толкова по-трудно, разбира се, сега тъй да може, например, 3 опита. Едно, Sugar се прави какво правя. Две, три или пет, не, три ще направя. Пак казвам, съжалявам се миналото видео, че беше лошо аудиото, наистина, много съжалявам. О, мага! Тук са бъде това видео. Не, тук още това опита. Привикавам благодаря за видеото, ама не. Та, ако ви харесват тези поредици, не спрете да се абонирате, наистина, ако искате и ви харесва, не ви карам на сила и лайкнете. Да разбера, че искате още, нали? Разберете. Ако искате, пишете нещо, някакъв ваш
поровнуем ваше нещо. Ако трябва да говоря, искам да кажа, сменям темата, съжалявам. Ако трябва да говоря за добър ютубър в България, няма да говоря за моето детство от 2018-2019 ми беше према Харламан Добрев, наистина. Това е легенда за мен. Последен опит. Но не, това беше. Добре. И тук се бе това видео, но ви е харесал. Ай, чао! Айде!